И здравейте, приятели, аз съм Тима Сбара и днес, както прочетохте от заглавието, изтеглим топлата в SlashPip епизод 6. Благодаря ви вече за 160 абоната, почти 360, имам 359. Винаги го бъркам. Има 10 записали се до 10 лайка, като махне моя 9. Така че най-вероятно някой от тях няма да са лайкнали клипа. Но който не е лайкнал, няма да спечели и някой друг ще спечели. Този, който печели, има 10 човека са. Извинете малко, нещо ми се бъгна. Да, имам вируси в компютъра. Така, user likes comments. Random пикли. Галин Тименов, Хер Грегориус, ти печелиш топбота ми. Чакайте една секунда. Хареса видеоклип, харесал се, абонирал ли се за мен? Канали. Чакайте да проверя дали той се е абонирал за мен. Ако не се е абонирал, няма да получи. Абонирал се е за мен. Така че да, Галин Стименов, т.е. Хер Грегориус, имаш 3 дни да ми пишеш на Skype. Алексошка Димитров 10 000 ще бъде в описанието. Също така мога да те срещна в сървъра. Проблема е, че нямам къде да ти дам да ти пиша, че си спечелил. Но като цяло гледай ми клипа, така че ти печелиш честито. Утре очаквайте втора томбула и се запишете и за нея. Тя също ще изтегнена в събота, така че да. Това беше от мен. Ако клипа ви е харесал, може да се абонирате. Главно само да се абонирате и да лайкнете този клип, защото следващия и да. Така че до скоро.